Какво да правим при висока пикочна киселина и подагра? Пикочната киселина е остатъчен продукт след обработката на пурини в организма. Когато нивата на пурини се вдигне прекалено много, се вдигат и нивата на пикочна киселина и тогава може да се появи и подагра. От пикочната киселина се образуват кристали, които се натрупват по ставите, сухожилията и тъканите, като причиняват оттоци, възпаления и болки. Могат да се натрупат и в бъбреците, където образуват камъни. Най-често се усещат първо от ставата в основата на палеца на крака, разбира се и в колене, лакти, китки, глезени и пръсти. Основни виновници за това са лошото хранене, наднорменото тегло, прекомерната употреба на алкохол и наследствена обремененост. Състоянието е много опасно, защото може да доведе до тежки деформации, увреждане на костта, увреждане на ставите, тежки бъбречни проблеми и много други. За да не се стига до там, или ако вече имаме подобни проблеми, да можем да си помогнем изключително много, трябва да балансираме храненето, да изчистим цялостно организма, да изчистим черния дроб, да оберем възпаленията, да изчистим излишната пикочна киселина и да я вкараме в норми. Ето и какво може да опитате, за да направите всичко това по един страхотен начин и да си помогнете невероятно много. Това направих аз, това направиха и всички наши клиенти. Трябват ви лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от коприва и лечебен сироп от гравиола. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Опитайте и веднага ще разберете точно за какво става въпрос. Успех!